Добро утро, Европа сега продължава. В последните дни от своя мандат в България в студиото е Пиер Кольо, директор на Френският културен институт и съветник по сътрудничеството и културната дейност към Френското посолство. Бонжур, добър ден. В превода ще ни помага Мария Конакчиева, която влиза в това си качество, въпреки че е в прес-центъра на Френския културен институт. Благодаря ти, Мария. Аз ти благодаря, че ми покани. Господин Кольо, живял сте на 5 континента, били сте в Тайланд, в Япония. Къде е България? La Bulgarie, elle est le point d'orgue de ma carrière. Наистина много важната част от моята кариера. Mais c'est aussi un de mes premiers amours de diplomate. Но това е първията ми любов като дипломат, още млад. Puisque quand je suis rentré au Quai d'Orsay, защото когато влязах в Quai d'Orsay, външно министерство на Франция, първото ми пост беше да се занимавам с научното и техническо сътрудничество. И в тези страни, за които отговарях, България беше между тях. Което значи, че съм дошъл давна тук за пръв път. За това време и вие сте извървели голям път, но и България извървя голям път. Как я виждате вие променена? В какъв нюанс променена? Alors, bien évidemment, elle a beaucoup changé depuis ces années 80. От 80-те години, в които съм идвал. Alors, ce qui est d'abord étonnant, c'est que je retrouve beaucoup d'anciennes personnes que j'ai connues, de че намирам абсолютно някои хора, които тогава познавах франкофони. Nous avions une grande coopération dans le domaine de la médecine, par exemple. И имахме една много сериозна сътрудничество, много сериозно в медицинската област. И des journalistes, absolument. И разбира се, с журналистите, както казвате. Mais si je devais dire peut-être les deux choses qui ont changé, c'est que d'abord la Bulgarie maintenant fait partie de l'Union européenne. Първо трябва да кажа, че България се промени, защото тя вече е член на Европейския съюз. Et elle fait aussi partie de l'Organisation internationale de la francophonie. И тя е още преди това пък и член на Международната организация по франкофония. Depuis 30 ans cette année. И тази година става 30 години. А във вашият мандат като директор на Френският културен институт, с кое се гордеете от свършеното? Alors ma fierté de mon séjour, d'abord, c'est d'avoir... je suis arrivé à la fin de la crise Covid. Просто аз дойдох, имах това... За мен беше удоволствие, че все пак дойдох след ковида. Donc ça a été de relancer à la fois и les всъщност événements, аз трябваше да подема наново тая дейност, която беше малко останала под сурдинка. Et je dois dire avec satisfaction que le public des francophones, des francophiles, и mais мога pas да uniquement кажа, le public че bulgare, франкофоните и франкофилите бяха тук. a repris le chemin de l'institut et le chemin de nos взеха обратния път към института и към всички събития, които ни организират. И все пак, ако трябва да откроите едно нещо, което да кажете, ето това е безспорният ми успех. Le grand succès, c'est d'avoir réinvesti pour moi l'espace public. За мен е много важно, че ние можахме да превземем местото пред института, което се нарича публично пространство. И да дадем на площада Славейков една друга измерение, едно друго, което много от нашите събития, как може би знаете, пред институт. Et mon regret, à l'inverse, c'est de ne pas avoir réussi à organiser ce que j'aurais souhaité, un grand dîner sur la place Slaveykov. Нещо, което съжалявам, че нямах време да направя, това е една голяма обед или вечеря на площад Славейков. На площад Славейков. На площад Славейков. Добра идея. Френската култура и цивилизация обаче са в голяма конкуренция с англоязичната култура и влияние. Какво смятате вие? Какви са силните страни, на които Франция може да разчита?
D'abord parce qu'on a une approche, enfin je pense que notre approche n'est pas du tout en termes de concurrence. Ние не сме в конкуренция с тях, mais plus en termes de complémentarité. но се мъчим да бъдем допълнителни. On n'oppose plus la langue française à l'anglais, par exemple. Сега ни говорим френския срещу английски и обратно. Le message que l'on passe aux jeunes, c'est que ce qui est important, c'est de parler plusieurs langues. За нас и това, което казваме на младежта, говорете няколко езика. Et après, je dirais qu'on est peut-être souvent un peu le grain de sable à la И française. всъщност ние сме като една песечинка, все пак по-френски, в тази цяла. Celui qui vient un petit peu irriter, remettre en И question. някой път тази песечинка дразни, малко тя ни кара да размислим. Donc vous savez combien nous aimons beaucoup la discussion, nous aimons И beaucoup това la показва колко contradiction. французите обичат разговора, да говорят, да има дискусия. Et ça restera toujours, je pense, l'ADN et la grande différence de la France. И par всъщност rapport това е aux като anglo-saxons. АДН на гените, ДНК на французите и на техния начин на живот. Връщате се в Франция. Франция в момента изживява трудни времена. Не само от последните дни, когато виждаме тези протести по улиците на Париж. Какво смятате, къде е голямата грешка на френските политици, че хората са толкова недоволни? Видяхме протестите за пенсионната реформа, сега също. Alors, d'abord, je pense que aujourd'hui, les jeunes générations, quand elles s'expriment, младите поколения, когато се изразяват, elles sortent dans la rue. те излизат на улицата. Que ça soit en France, mais on l'a vu aussi avec les printemps arabes. Но всъщност го виждаме не само във Франция, а и пролетта в арабските страни. Et c'est peut-être pour moi un des signes de la perte de confiance d'une façon générale dans la classe politique. Това е начин да изразят тяхното недоволство и те не се чувстват комфортно с тази политическа класа. Une certaine défiance envers les institutions. И всъщност те отричат и самите институции. Et donc la façon qu'ont les populations de s'exprimer de plus en plus sont effectivement à travers des actes. И всъщност тези всички млади хора, като излизат на улиците, показват тяхното недоволство. Et c'est pourquoi pour moi il est important dans l'éducation И затова за мен е много важно, че в образователната система de bien expliquer très tôt да може много рано да се обясни на младежите, que des femmes et des hommes se sont battus pour qu'on ait le droit de vote. Защото жените и мъжете дълги години са се борили, за да имаме право да гласуваме. Et qu'il nous appartient en tant qu'individu de le И като pratiquer. всеки личност, индивид, ние трябва да отидем да гласуваме. Pour exprimer nos idées, nos За да préférences. изразим нашето мнение и какво мислим ние за всичко това и за политиците. А не след това да излизаме и да изразяваме недоволството си по улиците. aller dans les rues et casser. Pas seulement aller dans les rues et Да, casser. аз съм против това да се излиза и да се чупи. А сега нека да отидем сега в